О, подем сега, не бързай! Ще дадох ти 30, ти ги обърна по-леко от 30 човек. Той ги обърна по-леко от 20, бе. Само, че нямаш тежест, Ама защо тук горе? По-напри от гърдите и ги пластва въобще. Не знам, все едно ми тежи... Не знам какво. Все едно като се изпара нямаш като... Няма човек, ти нямаш... Ти все че нямаш тежест, бе. Много хубаво връщане стана, че. Това от гърдини можа да разбере какво напие, брат. Дигай, човек. Баба майка. Те 30 за стойка, бабата лапа, за какво ти тук? Това ти перфектно обръщане. Ще ти много бъде спокойно. Ако знаех защо е да...